Отборът на Ботевград се записа победа в първия си матч от турнира Балчик Къп. Момчетата на Сашо Ангелов надиграха с 2 на 1 тима на Младогорец 2 Разград. През всичките 90 минути врачани диктуваха темпото на игра. През първата част Иван Колев на 2 пъти пропусна от удобни позиции да открие резултата. Борислав Борисов и Ивайло Михайлов също нямаха късмет пред гола. 2 минути преди почивката, след двойно подаване с Йордан Апостолов, Иван Колев излезе сам срещу вратаря на Младогорец 2 и вкара топката в мрежата за 1 на 0. През втората част отново по-дейни на терена бяха врачанските футболисти, но с пропуски се отличиха Емил Стоев и Румен Рангелов. В 80-та минута новото попълнение в редиците на Ботев Петър Атанасов след самостоятелен пробив отляво удвои преднината на врачани. 3 минути по-късно, след грешка в отбраната на Ботев, тимът на Лудогорец 2 вкара почетното си попадение. Така двобоят завърши с успех с 2 на 1 за момчетата на Сашо Ангелов. Това, което съм заложил като агресия и постоянно атакуване и дълбока преса, се получи, ако мога да кажа, ако оценявам на 100%, на 70%, причините едно, че малко сме нормално да сме тежки в този период, и другото е, че терена не беше напълно размазен, малко не се чутаха стабилни на краката си. Винаги има какво да се желая. Следващият матч на Ботевград на турнира Балчик Къп е срещу домакините от Черноморец. Двубоят ще се играе на 27 януари, събота, от 14:30 часа.